Здравейте хора, в днешното видео ще редим две Рубик куб. Така като се обърна, вие май го виждате, примерно белата част. 3, 2, така. Почваме. Изи. 2 по 2 изи. Ако мога да редите по цялото, това ще е изи. Мен тук почват да ми се впадат. И сега ще пробвам да ми се паднат и ще го превключа тогава. Хора, не става нещо. И да, ако гледахте Левски и там кои бяха дали. Да, ако сте лескар, разбира се. Ако не че лескар, а? Мои някакви се карат, така че... Да, който е гледал Левски е фен на Левски. Видяли сте гола на Лесколев, първия гол го вмениха от Дусто. Там Елджин не Евертън вкара, но оня го отмени съдя. What? Наредих течата. 1, 2, 3. Така. И сайде. И да, после го отмени го заради засада. И после има една ситуация, дето Евертън центрира. И един защитник на Арда ще си кара автогол. Вратаря майче отби, удари се горна града. Там спънаха Сангара и Дуспеяр с Колев би вкара. После... Кой вкара? Не знам. Един вкара. То Маркович спаси, но той излезе на празна. След това футболиста на Арда и вкара. И да, втория гол Макун с задна ножица. Беше много красив. Ето следвали го и той не гледаше, ама то беше правата, така че някакви Сангара отклонили му или нещо беше. Да, и това от мен за днес. Примерно стратегията, буквално наредите 2 по 2 е почти много една и съща е. Буквално. Да, някакви много лесни стратегии има, просто е наредите по Рубик куб, просто примерно вие и така. И така. Гледате тази горна част. Ето тази и това ви е ето тук. Ето така гледате, да мръднете. Ето така, 2 пъти точно, за да може да се впадне. Ето така. Не се объркам от правата. После ако това не ви е тук, примерно е така дърпате. После ако това ви е тук и ето това, да, може първо да дръпнете това, после това го дърпате. Да. Това от мен за днес. Да. От мен, чао. Лайкнете се, абонирайте се, това забравяйте да кажа. Но вие знаете. Чао.